подаването към Мазир Сула не бе успешно и възможност за атака за Локомотив Пловдив. Хубаво е това подаване към Кристиян Пешев. Шанс за смърфовете. Спасяване на Иван Дилгеров. Отново обаче топката е във владение на Пешев. Още един шут. Рикошет. Мартин Райнов владее. И пак Пешев ще опита. На три пъти Кристиян Пешев се озова на добра позиция. Ето тук може би бе най-добрия шанс за крилото на пловдивчани. След това вече топката бе на левия му крак. Добра намеса в защита на Пабло Гарсия, който блокира втория удар на Пешов. След това третото изпълнение на играча на гостите бе най-далеч от истината. Иванов. Тодор Павлов. Лясков. Веднага Мартин Петков влиза в наказателното поле. Шанс за Мартин Петков. Рикошет. Мартин Райнов също пита късмета си. Пак удара му е блокиран. Лясков с центриране. Удар на Мартин Райнов и спасяване на Иван Дилгеров. И когато видим подобни удари, Мартин Райнов не е човек, който е сред предпочитаните да се играе с глава, но тук успя, въпреки трудната позиция, да насочи топката и то точно към вратата. Иван Дилгеров обаче успя да избие в корнер. Мичин Тело много добре елиминира Владко Друбаров и сега зоната му е празна. Мичин Тело намира Кристиян Пешов. Шанс за Локомотив Пловдив. Спасяване на Иван Дилгеров. И пак пробива на Мичин Тело. Хубавото подаване за Кристиян Пешов.